Здравейте, аз съм Си, тук до мене. Давид! И това е, и ние сме БГ Билда! А това е първото ни видео, в което мислим само да обясним малко за нас и какво ще правим в тази група и какви клипове ще качваме. Нали, Давид? Да, тук съм. И мислим да качваме някакво оцеляване в началото или ще почнем с по-кратки видеота, докато не спечелиме значка Q, за да мога да качваме по-голям формат клипове и не знам друго какво да кажа, мислим... ще очаквате интро в първия клип. И друго, не знам какво друго да кажа, така че ще се върнем след малко, довиждане. Връщаме се, тук сме, гърми! Това беше тъпо. Добре, продължаваме да ги биеме. Довиждане. Отново се връщаме, дами и господа! Почвай! Давай! Нави, прасенца, нави! Заповядайте, малко прасета. Съвсем малко, не се много. Спокойно, връщаме след малко, така довиждане. Здравейте, отново сме тук. Кажи здравейте, Давиде. Здравейте! И иначе това накрая с прасетата беше малка. Така, сега, за да не ви е скучно, защото все пак няма смисъл само да ви говориме, да се оттекчите от скука. И мислим втория клип да започнем чест с какво? С оцеляване сигурно. Така, това беше от нас. Довиждане, кажи довиждане, Давиде. Довиждане!